Светът е пълен с чудеса. За нас е целта да откриваме всеки ден сега. От книги до космични ядра, всичко е пред нас в нашата игра. То защо е Разима Академия. Запознай приятели с смели мечти. Разима Академия. Виж светът как ще променим мири. Да, започваме! Делфините на Черно море. Госпожа Атида, ще ви разкажете ли за делфините? Разбира се, Тразимахчо, те са най-големите и силни животни в Черно море. Много искам да плувам с тези големи риби. Всъщност те са бозайници. Бозайници? Делфините изглеждат като риби, но не са. Те са бозайници. Дишат, раждат малките си и ги кърмят, също като нас хората. И знаеш ли, не всички делфини са еднакви. В нашето Черно море има 3 вида делфини. Най-големият е афала. Той е до 3 метра дълъг и 300 кг тежък. Има също така обикновен делфин и муткур, или така наречената морска свиня. На върха на главата си всеки делфин има отвор. Той се нарича спиркула. Чрез него делфинът диша. Когато делфинът изплува, първо силно издиша и се вижда фонтанче, след което си поема въздух и спиркулата се затваря. После делфинът пак може да се потопи във водата. Как се хранят делфините? Всъщност, това е много интересен въпрос. Най-много обичат да си похапват риба, сафрит, хамсия, кефал. Те използват ехолокация. Първо пускат много мехурчета, рибите се събират вътре в кръг от мехурчета. След това делфинът атакува и ги улавя. Делфините са много умни. Когато живеят близо до хората, те лесно се научават на различни трикове. Например, да пляскат с перки, да скачат високо, да въртят обръчи, да връщат топки. В природата умът им е още по-впечатляващ. Те се грижат за болните в стадото и дори общуват на свой собствен език. Всеки делфин издава свой специфичен звук. Това е нещо като негово име, с което той вика останалите и се представя. И тук идва един много важен философски въпрос. Един философ на име Витгенщайн е казал: границите на моя език са границите на моя свят. Тук делфините ни учат на нещо много важно. И това е, че не винаги общуваме с думи. Понякога езика може да е различен от този на хората и пак да разгръща цели светове. Това е много важно за философията, защото... Тразимахчо, слушаш ли ме още? Госпожа Атина, ще ми разкажете ли за пеперудите? Ох, Тразимахчо! Разбира се, че ще ти разкажа, но следващия път.